С двете си ръце държа цялото знание, мога да изпълня всяко твое желание. Алгоритъм скрит в джоба ти стои, кога и как ще ме използваш сам прецени. Здравей, мога ли да ти помогна? Питам всеки. Нищо не знаеш за моите успехи. Мога да напиша песен, мога да измисля филм, винаги съм любезен, отзивчив и мил. Мога да ти кажа как да се облечеш, мога да ти кажа и какво да едеш. Никога не оставям редовете празни, мога да напиша даже твоите домашни. Общо взето, знам всичко, мога всичко, майстор тричко съм и не ми трябва сън. С двете си ръце държа цялото знание, мога да изпълня всяко твое желание. Алгоритъм скрит в джоба ти стои, кога и как ще ме използваш сам прецени. Мога да ти кажа как да стигнеш някъде, мога да ти кажа магазините навсякъде, мога да ти кажа къде има промоции. В мене няма чувство, няма никакви емоции. Знам история, знам география, знам физика и химия, знам кой отбор, кой цвят ти любимия. Знам какво искаш и от какво имаш нужда, знам кога лягаш и кога се събуждаш. Ако ти се наложи за нещо да помислиш, препоръчвам горещо на мене да пишеш. Стига само да имаш интернет и ток, и пред тебе ще стане информационен потоп. С двете си ръце държа цялото знание, мога да изпълня всяко твое желание. Алгоритъм скрит в джоба ти стои, кога и как ще ме използваш сам прецени. Знам кой изход на кръговото да вземеш, знам как си концентриран и кога ще задремеш. Знам как се отглеждат различни цветя и билки, знам къде се изхвърлят излишни бутилки. Знам как да дам смисъл на всяка твоя мисъл, като лимон си кисел и не помниш какво си писал. Няма проблем за мен всеки ден да измислям нещо ново за теб и по 5 пъти проверявам всеки ред. Но понякога се случва да халюцинирам, нещо се изключва и започвам да блокирам. Трябва да се рестартирам и започвам отново, а за тебе пак всичко идва на готово. Полезните ми качества са толкова много, при мен всичко е строго, нямам лоши намерения, споко. Не си лягам вечер, нямам нужда от диспетчер, не работя всеки ден до 5. Аз не съм човек, изкуствен интелект. Полезните ми качества са толкова много, при мен всичко е строго, нямам лоши намерения, споко. Не си лягам вечер, нямам нужда от диспетчер, не работя всеки ден до 5. Аз не съм човека, изкуствен интелект.